Тази година мотото на Световния ден на кръводарителя е «Дари кръв, дари сега, дарявай често». Според Световната здравна организация това е отговорът на въпроса какво мога да направя, който хората си задават при бедствия и катастрофи. 550 кръводарители на месец са нужни на едно голямо лечебно заведение у нас, каквато е военна болница в София, за да може медиците да работят спокойно. Искам да благодаря на абсолютно всички наши редовни, безвъзмедни и доброволни кръводарители. И искам да знаете, че благодарение на тях с специални ресица пациенти във военно-медицинска академия всеки ден се извършват сериозни хирургични интервенции, включително и чернодробни трансплантации. Кампанията подкрепиха и от футболен клуб ЦСКА, които чрез собствен пример призоваха към безвъзмездното кръводаряване. Около 30 човека дадоха без отплата кръв в Центъра по трансфузионна хематология още до обед. Наблюдава се увеличение на хората, особено в младежка възраст, които даряват без конкретен повод и дават шанс на другите да оздравеят, отчитат лекарите. Имали сме и затруднения, но работим много добре с колегите от поделенията на Българската армия. И много често провеждаме акции на кръводаряване в тези поделения, така че се справяме. Понякога е трудно, особено лятото. Сега не предстоят месеците юли и август, работи се трудно. Кръводаряването не е страшно и не е вредно. То отнема не повече от 30 минути, а кръвта се възстановява за 3-4 седмици изцяло. И без специално организирани акции, желащите могат да даряват в специализираните пунктове или лечебни заведения в страната.